А защо ни зумва е, брат? Ти искаш да го снимаш ли, ретард? Да, пращам го, скейти човек. Направо река Дунав пред къщата ми. Еве на. Къща ли, то не е ли бог? Е, бог, бе. Който и дет ми прати сега? Ми Който това, и? Тримваш сега вече, те ли? Yes. А, не бе. Брат, кой излиза, бе? Е, да, като ти във ред ли си? Добре ли си? Ма бате, къв толинг медиа, че това уши на това. Абе, пусни стрима, човек. Да бе, готово. На. А, ето бе, Коста, маме. Първи за да ръгле, Коста, мокти. Който Notification и бе? спот имаш, бе. Има хора. Оу, Какъв Майнкрафт. варчик онлайн, смените и бе, брат. Смените и бързо е. Чакай, аз ще го сменя. Fortnite. Да пише на хората, че аз чувам ли съм, бе? Оу, Какъв Майнкрафт. варчик онлайн, смените и бе, брат. Смените и бързо е. Не. Значи хора, казвам ви, не стримвам аз. Не стримвам аз, стримва Данито, дал съм му YouTube акаунта да стримва той. Не знам, що не се чуваш, погледни нещо от OBS, брат. Fortnite си ред, Дани. Е, той един наш човек, так гледат ли? Еми да, е, спока, те хора сега вие, че съм един от тази полицията. Ало, Моко, си много луда. Ало, чувам ли се, как си го направил? Значи хора, дал съм му YouTube акаунта. А, чуваш се вече, бе, пес. А, пес. Виж. А, виж играта, виж ли са всичко. Ама, дака, но слабо се чуваш. А, бате, чакай. Много слабо се чуваш. На този стрим. Чакай. Не, не, много само се чуваш, човек. Попреди се OBS. Клофилд, той даже не е минал всички чаленджи. И пак е 67-ми тир. А са пост... Беби... Е, са вече трябва да се чувам силно дева. 100%. Не, не съм на 100%. Клофилд, той даже не е минал всички чаленджи. И пак е 67-ми тир. А са пост бегите. Ей, са вече трябва да. Да, Дани, сега се чуваш силно, обаче има някакво пищение на стрима. А са, я виж, там имаш съобщение. А, аз па съобщение. Тако. Абе, Дани, окей, бе, споко. Стримвай си, играй си играта. Аре, да се чуя с Иво, абе, играм. Сега ле, бе? Ме спънат, па да не ставам. Не ти ли трябва някаква подготовка? Това подготовка, е, ти ли си излезнал ли си? Аз се пускам така. Ще играеш? Еми, ти си излезнал. Аз съм в играта. Еми, аз съм в играта, ти си лев на опарчето. Ара, Дани. Направо слагаш донейт бутон и това е. Дай, правя първият стрим, искаш. Първият стрим забогатяваш. После няма смисъл да стримваш. Ниджата тука,
Ce să scăstăm rezoluția, lăsiți. E cu apoi acult. Bă, ce tăpută. Почнах ти ли, бе? Абе, да. Защото къде цъкам с вас. Е, ти не казва, че излизаш. Е, да, ма по-късно. Колко е в песни? Ти с какво стримваш, со без? Пара на синята. Почакай, май няма пара на синята. Добре. Пия армор само и да. Идина при мене, аз съм с два патрона на помпа, да има чатък. Къде е по-точно? В къщата, да? Или до постреляното? А, видя го. Тайпнаха, ма. Не, не. Що с аут снайпер? Има цели от глад. На норд. До дървото. Пак му цели то. Майко. Опа, още някой. А. Где го? Где го с хума убива? Да. Има армор. Аз съм на едно кръв. И, има и другия от къщата зад нас, дето е. Оба. В къщата. Зад мене. Не знам. Те ще имат. Не, имам мини за тебе. Дропнах ти го. Перфект.
ta igra ne trguje dobře, ale... Ne za mene. Всичко е лутнат. Бръкен дъстина. Ама за пистолет имаш ли им дариш? Тебя с помпа укарам. Не спромениш за главето, да не е Fortnite дали. Не да знам, измисли си нещо. А Fortnite дали. Има ябълки, чакай. Дапна малко. Ние сме видели човек, бе. Лекар е мой да има хора. Опа, до нас ела. Ела дъсти. Терен. Добре. Аре, може да хилвай са там на открито, може да... Е много. Не издържаме.
tečka. Do tebe ti moj majdavus koš. Ima na nord. Na nord, na nord ćemo. Search the rest at home. I u mene, sa jetpacke. One pump nema. Gore si idem. Ne znam da ovo. E sad ovo ubijem molot. Za parijem. Aha! To si nekada gore dolo na tvoj tu njivo. Struješ i taj. Boksom sve nekada, evo. Bravo ba. Viš žem pade li imaš? Je takava. Bate, ne mi dada... Oh my god. Bate, tva ne ima ono tumba. Lošo mi je. Spoko samo trima čovjeka sa uvidjeli.